Здравейте! Намираме се на нашия демо опит в Нова Загора, в стопанството на Диан Танев. Тук традиционно всяка година залагаме нашето портфолио, като искам да видите кои хибриди днес се отличиха при жътвата. 4109, едно от новите ни предложения в ранната група с добив от 1200 кг. Хибридът е с 320 по фал, но неговия добивен праг е доста висок. 4416, отново от ранната група с добив 1346 кг и 4611 с добив 1335 кг. Това са победителите в ранната група и искам да видим какво се случва и при по-късните хибриди. 5016, отново един от новите хибриди. Това е хибрид с 430 фал, който е долу-горе по средата между късни и ранни, с добив 1540 кг. Този хибрид е изключително подходящ при отглеждане в интензивна среда, като виждате, че колко е голяма разликата с 5092, който е по-подходящ при стресови условия. И при най-късните, това е победителят 5685 с добив 1562 кг. Това е от по-старите ни хибриди, но с изключително добри характеристики. Този хибрид има изтеглен цъфтеж, доста ранен за групата си на зрялост. Тази година знаете, че лятото беше изключително горещо и сухо и може би това е причината той да има такъв добър резултат, тъй като кочаните му бяха изключително добре озърнени. И 5810 с добив 1423 кг. Това е хибрид за високоинтензивна среда от най-новата ни генетика за максимални резултати. Освен, че тук е заложено нашето цяло портфолио, също така за тези добри добиви изключително много допринася и растителната защита, тъй като полето е изключително чисто от плевели. Приложена е най-сполучливата ни технология, а именно Мерлин плюс капрено, като Мерлин се внася веднага след сеитба, е запечатано полето и след това е направена вегетационна корекция с капрено. Благодаря ви!